какво става, хора? Не знам как го направих това. Ако се е получило добре, пишете в коментарите. Днеска ще изляза малко вънка, като гледате сутринта е. Към 7. За сега 7. Ляза половин час да карам колелото отвънка. И да знам, това е малко влог от мен. И после сега ще ходим да изкарваме жеребеца. Ето мине. Ако мога да се видя. Ето. Показах ли са добре? Аз нищо не знам, защото не знам как се обръща камерата. Ще се върна само да се обуя. И ако се питате, да, вече се обух. И ако се питате, дява знам, защото защо съм станал толкова срано? Или ако ще ходя някъде. Не, приятели, никъде няма да ходя. Просто не съм спал цяла вечер. Играх от 1 до 3 часа, 3:30 на Xbox-а, GTA. Карах навсякъде, карах дрифти, който мога да ви правя. И хора, стрим да се влогър. Аз колко имам 10 абоната сега. И ето го жеребеца. Като видях жеребеца, между другото, хора, ще оставя линк долу в описанието в TikTok-а ми профил, защото днеска, като съм спал, направих няколко видеа, 3 видеа. Ще влезете. Опа! Изтърпах си ключовете. Не знам защо съм толкова бъгав. Уау! Не знам кой ще правя. Естествено, че аз там никой. Сега бях добре. Между другото, утре не съзнай, мога да включа някой влог за как отивам на работата с дядо ми, 7 часа сутринта. Ще се включа и сега сам да изкарам колелото. Хора, ето върнах се. Ето го пак сам да покажа мене и жеребеца. Къде си, бе? Ето ма. Бах мояка. Не съм мисля да мояка. Качваме на... Между другото, сега като се кача, ще карам с една ръка естествено. После, че спирачката ми не работи и нямам предложил. Това е проблем. Голям. И въпросът е сега как се качвам. И въпросът е как спирам. Че хора минават. Хора пред там, където ще ходя, има един човек. Това е голям проблем. Чай да не спомня хората номера на колата, защото имат кола. Ето малко кадър от нея. Там е човек. И по-нагоре, нали, аз качвам 2 места от бордюра и от другия бордюр на съседите. На татка. И мисля, ще подправя... What? Нали, сега ще го ще скачам там. Но, хора, представи си го това. Това колко е яко. Много яко се виждам. Ще малко пак да се оправя телефона. Стениска на Кристиано Роналдо и някакви панталони на Марвел. Паласката винаги е тук, между другото. Виж кой се сложих вчера на колелото, си купех от един магазин. Видяхте го. Опа. И сега ще ходя и ако намеря начин как да подправя телефона, ще запиша клип. Нали, ще ви покажа просто скока. И имам да покажа един дрифт, между другото. Хора, пак се включвам. Въпросът е, че намерих къде да оставя това телефона, къде ще скачам. Въпросът е, че няма да мога да покажа как дрифти, защото, както казах, има хора пред училището и може да влязат в кадър. Така че... Не знам, може да е 2 клипа, не знам. Аз ще направя може 2 пъти. И ще видя дали ще мога да подправя телефона някъде.